Дълговете на българина все по-големи, а задълженията към банките, които не можем да платим на време, скачат двойно само за година. Това показват данните на фирмите за събиране на просрочени вземания. Заради допълнителните разходи през лятото, пред почти всеки българин се задават финансови проблеми. Как да ни излезе сметката? Сега ще разберем от Георги Георгиев. Жоро, здравей! Добър ден! Само за една година размерът на дълга, който просрочваме, се увеличава с близо 50%. Ако през 2014 година той е бил, виждате, 485 лева, то през миналата година е достигнал 747 лева. Основно задължаваме към банките. Две трети от задълженията, които бавим, са именно към тях. Освен това, трудно успяваме да се справим и с сметките за мобилни оператори, както и с тези за вода, парно и ток. А все по-малко са неизплатените дългове, свързани с бързите кредити. Очакванията на колекторските фирми обаче са лошите дългове да нараснат именно след лятото. Колкото лятото е по-близо, толкова по-дълбоко бъркаме в джоба си. Разходи за почивка, летни ремонти и подобрения в дома товарят допълнително семейния ни бюджет. Може да се окаже, че си е много сериозна сума, която може в някой случай да достигне половината от годишния ни бюджет. Равносметката е прост, но не е и сметката. Всеки се разпростира според това, което може да си позволи. Няма да бъде в Хавай, ще бъде в Приморско. Юлиан си прави сметката от рано, за да му излезе сметката на края. В повечето случаи обаче, след като тегли чертата след лятото, българинът е на минус. Тогава се натрупват и повече неплащания, повече задължения по кредитни карти. Ако овърдрафта надвишава много месечната заплата или е два пъти или три пъти, тогава вече ще бъде може би повече затруднения. От тук нататък вариантите са няколко. Или добре да планираме, или да бавим сметките, или да теглим заем. При всеки сценарий обаче рискът, след като теглим чертата, джобът ни да е изтънял, е голям. За да излезе сметката, значи ние първо трябва да си водим някаква сметка. Затова експертите съветват, когато планираме да пишем на лист. Остава рискът заради новите разходи да забавим старите. Трябва да се определим приоритет, примерно кой да погасим първо. В България хората са много обвързани към тяхното жилище, т.е. те гледат първо да обслужат, ако имат ипотечен кредит. След това, разбира се, другите задължения, които имат. Като стриктен платец, Юлиан опитва да чисти текущите разходи на време, за да може с остатъка да планира и лятото. Като си правим преди това равносметка за необходимите ни разходи и това, което имаме като приходи. Както и да смятаме обаче, след сезона на отпуските, най-вероятно ще трябва да затягаме колана и да харчим само за най-необходимото. Два-три месеца след летния отпуск са най-сериозното изпитание за семейния ни бюджет. Именно тогава най-много разтърт и просрочените ни задължения. Затова по-добре да планираме сметките ни сега, отколкото да имаме затруднения след няколко месеца. Полезна информация от Георги Георгиев. Жоро, благодарим.